И ето го самия селозварен. Какво беше? Или... Бент. Да, ето ги наклонените. И ето там, да. Наклонени, защото жиците идват отдолу. Там долу са генераторите. Това са от Невада. Това е паметник на загиналите при строежа на това нещо. Много големи статуи и са ги слагали върху лед и така са ги позиционирали, докато се топи леда. Иначе ето го. Вие си сменихте шапките. Това е от страната на язовира. Това бялото е нормалното ниво. Тоест не нормалното, максималното ниво. Това са преливните къщи. От тук прелива водата. А от тези кули смуча вода за турбините. Те двете са от тази страна турбините. А това са другите две кули са от Аризона. И всъщност тук се смени часовата зона. Минава в по-ниска часова зона, така се нарича. Казват, че очакват скоро да дойдат водите от стопенето на снеговете, които са от централните щати. Голяма планина има там. И очаква да се дигне нивото. В момента е много ниско. Ето от самия Хувър дам, надолу снима. Това са двете централи за генераторите. Страната на Вегас е по-голяма, по-широка. Или е просто перспективата. Вижда как излиза вода от турбините. И отгоре тока тръгва по жиците и затова те са наклонени на 45 градуса. И после си продължават. Това е там новия път, който директно пресича. Интересното е, че така са го направили с високи бетонни стени и не се вижда от колата. Нищо. Тези къщички са да отварят налягането на турбините. Отпускат налягането на турбините. Там се вижда едното ръбче на бетонето. Там е за... като е прекалено високо нивото на язовира, да отпускат вода. Преливника. Преливник, точно така. Ето ги туристите на езерото, което оформя от този Хувър. Много е ветровито. Страшно е. Тръгнали сме. И се оказа, че тук е кафето. Само, че е на самообслужване кафе. За ядене ресторант. Рибен магазин, да. Гледай. Как се мет? Откъде знае, че хвърлиш вода? Не знае, бе, те поне вижда, че нещо пада, разбираш. Стои мен го харесаха кучетите. И патки събра, и риби събра. И да следват като кучета, верни. И риби се. Какво ще му викаш? Увеличват на патките. И на риботците. Риботците. Ето, вади.